Добро утро! 6 часа, тръгнали сме преди 15 минути. Днес официално правим по-дългото първо пътуване с ремарке на Tesla Model Y, като имаме туристическо ремарке с мотор на него, като общата маса е около 300-350 кг. Пътуваме до град Пещера, Пловдив, 200 км от Севлиево. В момента ни остават 182 и колата казва, че ще пристигнем с 40%, като след шипка ще се калибрира доста по-добре, защото нагоре ще изхъбим доста тока, надолу ще видим с ремаркето колко ще възстанови. Нещо, което на мен ми е интересно да видя поне, е с ремаркето дали ще има някаква промяна в работата на електромоторите, тъй като си инсталирах те Slacks и Sexy Buttons, закупих Sexy Buttons от Enhanced Auto и с OBD-то, което идват бутоните, може да гледаме пълна статистика на автомобила и доста готини неща има в статистиката. Това, което аз към днешна дата успях да разбера, е, че основно работи само задния мотор, както е в момента. Ето, Rear Motor Torque. Имаме сила на двигателя. Тук имаме градуси на батерията, заряд, който е 91,5% в момента. Току-що взехме завоя за околовръстния път на Габрово, който вече почваме да изкачваме нагоре. И все пак, че сме с ремарке, колата използва само задния мотор. Да натиснем педала просто повече от стадата. Това е моето впечатление, че сега ще го натисна. Оп! Ето, предния мотор също се включи. Ето, това е приложението на Sexy Buttons, където също има, как се казва, Nerd Section, където има информация за такива по-заребени типове. И в момента най-отгоре виждаме колко е цялата батерия, колко остава, Energy Buffer и деградация. Отдолу имаме температура, волтаж, температура на предния мотор, температура на задния мотор и температура в батерията. Но в момента, значи, колата се зареждала цяла нощ на 11 кВт трифазно зарядно пред домът ми. И сутринта, когато тръгнах от вкъщи, батерията беше на 26 градуса, задният мотор беше 29, предния беше 26. Бях в София и ходихме на чарджера в мола, 250 кВт. Колата беше на 6-7%, когато тръгнахме да се зареждаме. Тръгна с 250 кВт да се зарежда, в смисъл използва цялата крива на зарядната станция. Когато свършихме да се зареждаме, батерията беше на 48 градуса, а двата електромотора показваха 65. Тази топлина, която остава в предния задния мотор, тя най-вероятно по някакъв начин е вързана с термопомпата, защото след това като тръгнеш след зарядната станция вътре в автомобила става тежка сауна, въпреки че климатика винаги ми стои на 20 градуса. След суперчарджер на 20 градуса вътре е тежка сахара. Вече сме на околовръстния път на Габрово и преди малко колата показваше 38%, въпреки че в момента се изкачваме нагоре, отиде на 42%. Но до Габрово, от Севлиево до Габрово имаше страшен вятър, което също оказва влияние, тъй като от последните не знам колко апдейта вече в изчислението на оставащите проценти на автомобила са включени прогноза за времето, влажност, вятър, насрещен вятър, попътен вятър, така че може би в момента е решила, че ще остане малко повече батерия. Изкачихме шипка и в момента тръгваме да спуска надолу, има доста голяма мъгла. Първите изводи, които може да направим след скачването е, че въпреки ремаркето отново работеше само задния електромотор, когато не се дава пълна газ на автомобила. При нормално каране без ремаркето задния електромотор е между 36 и 39 градуса. Предния си 34, в момента пак предния беше 34, като задния вървеше между 41 и 46.
Вече сега тръгнахме да спускаме 5-6 завоя сме спуснали надолу. На задния мотор се охлади до 38 градуса. Предния се стои на 34. Каране без ремарке, регена е между може би 50 и 65 да кажем. Преди малко имахме максимум 85, не знам дали може повече. Който не знае какво е Sexy Buttons, ще закача в описанието на видеото линк към тяхния сайт. Това са програмируеми бутони за Tesla, с които можеш да правиш различни функции и реално OBD букса, с която ти показва информация от самия автомобил. Въпреки ремаркето за в момента мисля, че всичко е много нормално. Нека да видим разхода, който имаме до сега. Current Trip 327 Since Last Charge. След последния апдейт Since Last Charge се бъгна, не знам при някой друг дали е така. Значи аз съм заредил колата преди 51 км реално. В момента ми показва, че от последното зареждане имам 310 км изминати. 32 кВт. Да, нормално. Предния път, когато дърпах ремаркето на по-късно разстояние, пак показваше толкова. Реално пак идвах на шипка, само че се качих до паметника и се върнах обратно. Но след като спуснем от казанлъшката страна, разходът ще се оправи значително. Но първият път, когато дърпах ремаркето, разходът беше около 22. Sexy Buttons. Много интересен продукт, препоръчвам го. Видеото не е спонсорирано от тях, ако си мислите, че нищо. Просто съм много готини пичи, запознаем с тях на електричен събор в Велико Търново. Так, ако гледат клипа и решат да кихнат нещо, са живи и здрави. Скоро гледах снимка в Инстаграм на Дани от CarLife. Не знам в Инстаграм, някъде видях негова снимка, че дърпаше някаква огромна каравана. Така че ще е готино, може да дори ще му пиша да го питам. Да даде статистика от неговия Y, като е дърпал караваната. Защото все пак караваната е много по-тежка от моето туристическо марке. Така че ще е готино да може да сравним параметрите. Още малко полезна информация. Нормално, когато е без ремарке колата, когато върнем гъста на педала, когато почнем да регенерира, отново работи само задния мотор. Предния регенерира при почти тотално спиране или ако правим някаква рязка маневра. Ако някой е по-технически запознат да каже дали говоря глупости или не, това са мои впечатления, че предния мотор работи само при пълно спиране и когато правиш завой и завиеш много рязко. В момента забелязвам, че предния мотор почти постоянно има регенерация от него. Тъй като направим впечатление, защото като тръгна да спускам задния електромотор се дигна температурата на... Колко е в момента? Да, горе-долу е толкова нормално, около 42-3 градуса. И направим впечатление, че предния отиде на 41, тъй като той почти винаги е... Когато се в движение даваш газ е 34, когато регенерира малко е 36, в момента показва 41. Почти слязохме, вече за да се вижда повече. На последния завой сме дори и вече колата си оправи изчисленията и се върна на 40 няколко процента. В принцип, идеята ми е да отида в Пещера без да зареждам в Пловдив, да изкарам деня там. Не знам дали казах защо отивам в Пещера, има състезание по ендуро, тъй като моето хоби са мотори и отивам там на състезание. Искам да отида там, да изкарам деня и просто навършваме през Пловдив, да заредя и да се прибера. Слязох пешка и вече сме на пътя за Пловдив, като current трипа слезе на 26 кВт, което вече е по-нормално. Би трябвало да слезе още малко надолу и поне да отиде на 23-24. Но ще видим. Караме с 100 км. На 77% сме. Гледнахме колко слязахме точно на края на шипка, но реално погледнато
ни изгори повече от това, което гори без ремаркето. Без ремаркето нагоре, говоря по спомен, нагоре гори между 8 и 12%. В момента не погледнах колко изгори, но в момента зареди повече надолу. Нормално зарежда между 2 и 3%, мисля, че този път малко повече зареди. Няколко пъти съм тръгвал на 100% от Севлиево и на съседането на Шипка колата е изгорила 22-3%, което почти отговаря на това, което виждаме в момента. За сега предикшън остава бетон 40%. Забавното е, че сме до Сухобелево и температурата навън е 6 градуса с мъгла, а в Севлиево беше значително по-топло. По принцип, по закона на Мърфи винаги при нас е най-кучия студ, а тук винаги е 2 пъти по-топло. Вече сме на Калофер. Компютъра показва 36% чистили. Почваме да спускаме... Точно не знам как се казва, калоферско дефиле или... Не знам, да не говоря глупости, сега се излагам. Искам да само да покажа... Значи в момента предния мотор е 31 градуса, задния е 39. Искам да видим какво се случи надолу по спускането, само че трябва да отворя другото приложение, за да може да наблюдаваме моторите, как регенерират. Така почваме да спускаме. Да си караме нормално, за да видим какво се случи. Мегер мотор. В момента само задния работи, на третия ред го виждаме до средата. В момента спира пак само задния. Добре, окей. Оп, сега тръгна да спира вече и предния. Нищо не дигна. Задния на 40, предния на 32. Ето това представляват секси бътънса. Аз съм си взел пакета, който е с 6 бутона. Само да мога намеря кутията. И съм я хвърля. Ето е. Ето това представляват. Много са готини. Та в случая... Къде се хвърли бутона? В случая този бутон в момента с бутоните можеш да програмираш почти всички функции на автомобила, дори някои, които не можеш да ги програмираш от самия дисплей или вече са спряни, защото преди е можел. В случая този бутон съм го направил, тези 4 чертички зелените, които виждате, това е регенерацията на автомобила, когато пуснеш гъста. И в случая този бутон в момента съм го направил да намаля регенерацията, за да може автомобила да си, как се казва, става като нормален автомобил, който сложи на свободна скорост, просто се движи напред. И сега, като натисна бутона, ето регена в момента слезе 2 черти надолу, тъй като го натиснах 2 пъти. И в момента имаме 50% регенерация. Пускаме педала на газта и регенерацията е наполовина и в момента автомобила спира супер значително по-малко. Натискаме още 2 пъти, за да отидем на 0, никаква регенерация. И какво се случва? Няма регенерация. И в момента се караме на свободна. Ето вече трябваше да сме спрели отдавна, защото тук ще правим ляв завой. Опа, не сме тук. Тук сме, извинявам се. Сега в момента трябваше да натисна спирачката, защото няма никаква регенерация. Дори се засилваме. Ето, няма крак. А ние се засилваме. Цъкам веднъж и рестартирам регенерацията в случая, защото е направена на принципа на луп и регенерацията си дойде. Има много други функции, като
другия бутон, защото все още не съм се настроил, не съм ги дори сложил. Другия бутон съм си го направил да ми отваря джапката. Джапката е отворена. Функцията, която най-ме радва мен към днешна дата, е управление на читачките, тъй като това е най-омразното ми нещо в този автомобил са читачките и колко глупаво работят. С X Button се може да спрограмираш степените на читачките, може да си сложиш, да речем, зад кормилото и просто да се буташ и да сменяш читачките нагоре-надолу. Друго готино нещо, което открих като опция е, тъй като задния вентилатор, не знам на какъв принцип, но когато работи климатика, отзад е лед, когато работи парното на топло, отзад е сауна и може да сложиш, може едно от копчета да нагласиш, да изключва автоматично задната духалка, така да го кажем. И когато ти е топло или студено, просто го цъкаш, тя стръгва, после го цъкаш, тя спре. Защото не можеш да ги затвориш или да им промениш много ъгъла, почти винаги духа в хората, които са седали отзад. Намираме се на... Къде сме точно? На съединение след Пловдив. Дори не знаех, че тук има зарядна станция на Финес. Това е на Петрова. Не сме зареждали. Ходих до туалетна. И реално за 10 минути, докато бях вътре и изкупих нещо да пия, смисъл за 10 минути можеше да се заредим супер много батерия, ако бяхме закъсали и както хейтерите кажат, ще умреш на пътя, защото нямаш ток. Ето, просто, и то дори тук в случая спрях супер случайно, дори не знаех, че има станция. И продължаваме. Все още ще стигнем 35%, ето няма лъжа, няма измама, не сме зареждали. След като спряхме на бензостанцията, като тръгнахме, карам тръпа се разсетна. По принцип мен няма кефи това нещо. Мен можеше да сложи долу на тези двата, три пакет може да се навършиш. Мен можеше да сложат времетраене на каране, нещо такова, защото времетраенето го има само на къран трипа и поне, по мой спомен, при Мерцедес, защото съм малко Мерцедеса, при Мерцедеса мисля, че трябваше да мине някакво известно време, за да се ресетли къран трипа. Ако не се лъжа там някакви 20-30 минути, нали, някой, ако в момента кара Мерцедес, да напише в коментарите дали е така, защото няма спомен, но не се сещам всеки път при всяко спиране на къран трипа да се ресетва, тук е много такова. Не е готово. Може да има някакъв период там от 15-20 минути. Вече сме в Пещера, трябва да отидем на 3-4 км над града, където ще бъде самото състезание. И трябваше, смисъл до Пещера ни дава, ще пресигнем на 33% батерия, сега до мястото някъде там горе ще отидем на 28%. Стигнахме! О, има доста хора. На 32%. Пред нас са приятелите от Търговище. Тежък офроуд. Ето, да се види, че не съм единствения откачен. Има и други. Си правим Тесла съборче тук. Състезанието започва. 100 човека сме, разделени сме на 4 групи. Стартираме по 25 човека в група. В момента стартирах първи 25 номер. И аз съм трета група, защото много късно се записах.
състезанието свърши. Тръгваме си с 30% батерия от състезанието и ще пътуваме към Пловдив, за да заредим на суперчарджер и да се приберем към Севлиево. Остава 2 км до чарджера, тук ще почна пак да загрява. И... вау! В смисъл, докато пусна камерата, батерията беше на 40 градуса, докато изписа прекондишнинг да пусна камерата и се дигна на 50. Това беше светкавица. И в момента моторите и те са на 50 градуса, и двата. Някакви тежки схеми, които аз не ги разбирам лично. Сикаме за времето на суперчарджера. Батерията е на 56 градуса. Явно това е оптималното, мислех си за 46, както беше първият път. Сега първо трябва да направим страшна маневра, за да се паркираме ремаркето. Защото няма как да заредим с ремаркето. Ето един червен модел Y с черен салон, който стои паркиран там. Сложихме да се зарежда. Батерията на 45%, моторите са на 45% на 45 градуса, а електромоторите са на 50. И сега имаме 30 минути, в които ще играем игри и ще гледаме видеа. Трябва да пуснем нов епизод за влога. Докато се зареждаме, ето този бял автомобил с този надпис, с този номер. През една кола се нарежда този автомобил с този надпис и с този номер. Момчето от първия клип. Нямам представа какво става. Младежа от първия клип. Първия наемател. И скоро нов собственик. И скоро собственик на този автомобил. Та, има една украинска Тесла, една софийска, сега имаш при малко една търновска, която се замена току-що. И как беше? На чарджерите на Тесла винаги има с кого да се говориш. Да, само хубави хора. Свежи и засмени. Заредихме на 99%, защото все пак сме скрънзи. Безплатното си безплатно. И се тръгваме за Севлиево, като в момента ни прогнозира, че ще се пристигнем на 53%, но тъй като знам, че се прибираме, ще ми стигне батерията, ще покара малко по-бързо колата, просто да видя какъв разход ще даде. Малко данни. Вау! Добре, батерията от 55 градуса просто прехвърча на 36. Battery inlet. Power 3. Добре, може би ако говоря някаква глупост, някой да ме поправи в коментарите, защото все пак технически не съм технически добре. Прибрахме се, вече мотора е оставен и разход от Пловдив до Севлиево имаме 247, като сме карали доста динамично, както ни трябва да се кара, по принцип. Така че разликата, аз чаках да е по-голяма, но реално разликата е 3 кВт, което не е кой знае какво. Заключението е, че освен, че може да стигне с електромобил до морето, мога да дърпаш ремарке 300 кг, около 280-300 км, без да умреш някъде на пътя. Надявам се да ви е харесало видеото, да сте се забавлявали и да бъде полезно на някой при избора си на следващия автомобил.
Лека вечер. Синарски, какво става, човек? Извиняй.